centro do vício, dizer eu te consolo, eu te consolo, eu te consolo. Yeah. Yeah. Olé. Olé, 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 olé. Olé. Güzel koydun. Габин Боевски, брат. Ама си че ще пренася някакви неща, или? Не, бе, брат, кръстил съм го Габин, бе. На погребението на сестра ми и обещах, че винаги ще се грижи за малката. Винаги ще я помага. В Македония. Миналата година гостът ми спечели редица признания, сред които и награда изпълнител на годината на БГ Радио. Освен изпълнител, той е продуцент на синглите, които е издал, работи и... Вятър в Бали. Грам. Да, екватор. Няма вятър и дъждът вали право надолу. И за това не се притесняват хората да си оставят хора без стена, защото няма влезе. Няма как да се намога. Аз съм Ходин и тук при мен е Криско, доста си избухваме лавчета, голяма схема.